Здравейте, приятели, в поредният обзор на изминалата седмица, като днес се надявам да ви разкажа най-интересното според мен, което се е случило в нашият спорт през изминалия уикенд. Както виждате, започвам с Краси Георгиев. Той най-накрая успя да излезе от клетката. След 14 дни пребиваване там, проекта му приключи. Отново искам да напомня, целта на неговият проект, на Краси Георгиев проекта, е намаляване на зависимостите сред подрастващите. Тези зависимости като алкохол, цигари, наркотици, кафе и енергийни напитки. Мисля, че всеки родител би застанал зад подобна инициатива и подобна кауза, така че евала, надявам се да се разчува малко повече за тези неща. Сега чакам с нетърпение вече да разбера какво се е случило на Краси, какво се случи през изминалите 14 дни, какви са му впечатленията. С удоволствие ще гледам новинарски блокове и така нататък в момента, в който излязат. За момента не съм гледал нищо друго, освен тази снимка и че днеска той пусна едно видео от кросфита, в който той ходи. Отново изглежда в супер яка форма. Така успешно премина този експеримент за него. Оп, ето виждаме, даже е вече е бил на ток-шоу, така че ще се радвам да го гледам малко по-късно през деня. Надявам се и на вас да ви хареса. Връщам се отново, че това е социален експеримент, освен че е с кауза, той е и социален експеримент. И отново искам да кажа, социалният експеримент сме ние. И ето, например, какво намирам за добър пример за този социален експеримент. Ами на тези снимки виждаме, предполагам, че това са хора от кросфит клуба, в който Краси ходи, които са си направили една публична тренировка пред Краси, за да му правят компания. На мен това доста ми допада. Трябва да призная, че и аз имах такава идея, като аз успях да направя на два пъти няколко кръгчета пред него. Изкарах от тези 14 дни, два дни аз бях пред него, изкарах по един час, правейки обиколки рано сутрин, за да му правя компания. Малко да има какво да гледа и да му провърви спортно деня. Надявам се да му хареса. И се връщаме на последната снимка от тази тема. Да, мисля, че това е достатъчно за Краси Георгиев. Преминаваме на следващата тема. Асеновградски баири. Случи се този уикенд. Отново Фейсбук гръмна с изключително много снимки, видеоклипове, впечатления, разкази, видеоматериали на хора, които са бягали по трасето. В момента Фейсбук, т.е. в момента моя YouTube започна... извинявам се много. Удряс. В момента моя YouTube започна да се пълни с клипове от това състезание. Виждате старт-финал в центъра на Асеновград, в някакъв сериозен дъжд, видео от първия на 45 км. Пристигат хората, окаляли се добре. Нас, разбира се, ни интересува само бягането за момента. Като на първо място финиширал Гено Овардов на 50 км с 5 часа и 31 31 минути. Това е доста добро време. 5 часа за 50 км с колко 2000 денивлация. Горе-долу. На второ място зад него е Ники Дерменджиев. 5.54. Доста голяма разлика. И доста назад също е Стефан Лазаров, завършвайки тройката. Горе-долу ми се оправда очакването. Нямаше големи изненади тук. Като Чарли Шарп, мисля, че даже не е стартирал. Това ми беше другия уайлдкарт в състезанието. И наистина... нямаше представяне от негова страна, така че горе това е генералното класиране в момента. При жените това класиране е за жалост само 6 дами са участвали в дългата дистанция на това състезание. Пак е добре, нали, при положение, че все пак става дума за доста дълго състезание, като Валентина Георгиева финиширала първа с 7 часа и 30 минути. Да, така, това е от Асеновградски баири за мен. Интересно състезание в любимата ми планина Родопите, на любимото ми място Асеновград, така че заповядайте и на Персен Култра, за да се изкефите на тази планина. Следващото състезание по списъка ми е Трън Ултра, като тук класирането отново, нали, много коментари, много хора, много приказки, кой какво, как направил и така нататък. Очаквам те първа видеята от тези бягания да се появят в YouTube, така че ще ни е интересно да гледаме през следващите дни. Готова снимка на Дизела и Здравко.
Да, те снимки с дронове в мъглата. Абе, беше просто едно магично време през уикенда. Доста хубаво време в събота, в неделя доста силен дъжд, така че е било забава. Минаваме към класирането. Първо ще минем през дългата дистанция. Класирането на дългата дистанция при жените е Деси Табакова печели с 8 часа и половина, а при мъжете Йордан Тодоров. В момента не мога да си спомня кой е Йордан Тодоров, дали го познавам или не. Ще го проверя малко по-късно в онлайн, да видя дали ще го намеря. Но Младен Антонов и Петър Терзиев и Влади Милушев запълват четворката, така да кажа. Така че тези, които аз познавах, горе-долу се представят доста добре. Като Йордане, надявам се да се познаем скоро време, поне аз в момента не мога да спомня по име кой си ти. Но честита победа на Трън Ултра. Това, което обаче аз не се бях усетил на време през миналата седмица, когато ви правих това какво ще се случва през уикенда, е, че се случва още едно състезание. Това е Skyrunning България. Това е серия от състезания, като най-добрите в серията бъдат награждавани за, нали, най-добри в България по Skyrunning. Тази серия от състезания започва с Коджакая тази година на 14 км дистанция, Трън Ултра 24 км, Парангалица, следващото състезание Триглав, Балканиада, Балкан Ултра, Пирин Екстрим, Беласица, Хайдушки пътеки и Мальовица Скайрън. Това е целият календар. Като за момента са финиширали само Коджакая и Трън Ултра 24. На първо място при жените е Верадина Начева, която е участвала също на Коджакая, така че тя в момента има максимален брой точки, тъй като е финиширала на второ място на Коджакая, а тук е първа. Според мен, аз не знам как се изчислява точковата система, каква е на Skyrunning състезанията, но от два старта мисля, че е ясно, че тя води за сега. А при мъжете Кирил Николов е пръв на 24 км и Здравко Кръстев на второ място и Емил Янчев на трето място на тази дистанция. Може да отворим Skyrunning сайта. SkyrunningBG е сайта на федерацията. Който има желание, може да се запознае с регламента и как може да участва в тези стартове. И разбира се, какво ще ви донесе това, ако имате призови места в тази федерация. Това предполагаме, че участие в някои от по-престижните международни състезания, което е супер яко, ако имате интерес в тази посока да се развивате. Аз си направих труда, понеже не можах да видя от първи поглед така резултатите, класирането за 23-та година, си направих труда сам да ги изкарам. Верадина Начева е единствената от всички мъже и жени, които съм си записал тук, която участвала и в двете състезания, така че тя по право застава според мен на първо място при класирането на жените. А Антония Григорова, която печели Коджакая с рекордно време, доколкото разбирам, е била на международно състезание в Испания. За жалост не мога да намеря все още нейния резултат, за да видим какъв е нейния резултат в Испания, но тя не участва на Трън Ултра. При мъжете с две победи са, с една победа са от два старта са Шабан Мустафа и Кирил Николов, така че чакаме развитие при тях какво ще се случи. Отново се връщаме Антония Григорова. Тук ми се искаше да кажа малко впечатление имам от състезанията на през последните 2 години. Едно от тях е колко добре се отразява състезанията онлайн. И разбира се, точно когато искам да ви ги кажа, не мога да намеря линка. Да, ето това е Skyrace de Matei Sins, примерно, не съм сигурен. Като това, което ще видите, е, че цялото състезание беше било предавано живо. Тоест, това е живо предаване в продължение на 3 часа и 40 минути, където се показва цялото състезание как протича в реално време. Същото нещо имаше миналия уикенд и в Zegama Skyrace, което също финишира там. Реми Боне стана пръв на Зегама. Упс, доста яко падане. Абе, много интересни кадри.
директно на живо от самото състезание. Другото, което ми направи впечатление е колко бързо всъщност не само, че нали, правят живо предаване, ами правят и рекламни видеоклипове тип highlights. Ще оставя това този клип да го погледаме известно време, защото смятам, че доста е як и ми харесва. Тоест, веднага по време на състезанието изключително много хора са правили видеа по време на самото състезание. Тези видеа са събрани много бързо и са изкарани най-добрите моменти от тези видеа и е направен този хайлайт в продължение на 2 минути и половина, който представя какво се случва на самото състезание. И наистина са избрани доста готини кадри. Сега, знам, че така като погледнеш, си е доста работа това, да имаш толкова много хора разположени по трасе. Ето имаме дронове, имаме бегачи, които бягат след най-добрите, други, които стоят отстрани и снимат. Вижда се тук на заден кадър човек, който държи камера, докато се изкачва. Това са изключително много хора, които участват в това състезание, като ще го нарека, няма по друг начин, нали? Хора, които работят на това състезание. Той може труда да им е доброволчески, но те реално са там и, нали, са пътували до старта, изнощували са някъде в региона, снимали са, нали, те са вършили някаква работа, нали, реално, дали е платена или не, няма значение, но те са вършили тази работа. И след това някой продуцент е седнал и е сглобил този видеоматериал изключително бързо, за да може още днес, понеделник след старта, ние да го гледаме този прекрасен видеоклип. Защо го казвам това? Ами защото много често се случва по българските състезания да ни е трудно да дори да публикуваме понякога информация във Фейсбук, когато финишират победителите на състезанията, които се организират. Това бих казал, че и ме се е случвало като отговорник на Персен Култра в някои от годините да съм много по-бавен с публикуването на резултати, отколкото смятам, че е нормално за едно такова голямо състезание. Но тук не само, че няма този проблем, но и ето виждате какъв страхотен видеоклип е произведен. Честно казано, много бих искал да правя нещо подобно и в България. Някой ден, дете се вика, искам да имам такава медиа компания, за да може да произвеждаме такива видеоклипове. Смятам, че в България има много-много хубави моменти, които могат да бъдат споделени. Ами това е от мен. Благодаря ви за днес и до утре!